Каночан, дубайски шоколад, дубайски шоколад, дубайски десерт, рецепти дубайски шоколад, рецепти дубайски шоколад, дубайски десерт. Така. Този дубайски шоколад от сигурно половин година, или айде да кажем 3 месеца солидно, е нещото, което в категория храна се обсъжда най-много. Просто ако напишете в Google буквата D, самичко ще допише обайски шоколад накрая, мога да се обзаложа на 5 лева. Затова днес, тъй като явно вие харесвате готварски видеа и като цяло видеа с някаква такава по-готварска тематика и аз не мога да готвя много, така че това е нещо ново за всички. Днес ще правим дубайски шоколад. Аз ще правя дубайски шоколад. Вие ако щете правете, пука ми. Важното е да лайкнете, да се абонирате и там каквото другите ютубъри казват. Сега, днес ще правим една по-различна рецепта, защото е пълно с видеа, в които хората разтапят шоколада и го правят така. И това е опция. Аз ще го направя по, може би, по-мързаливия начин. И тъй като хората са мързаливи, хората ще харесат мързаливите неща. Без това рецептата е лесна. Никога до сега не съм правил нещо такова. Не знам как ще стане, не знам какво правя, просто знам съставките и това е. Така че, Слушайте каква е схемата. Вместо да изливаме във форма, между другото нямам глава, ще трябва да го преживеете. Вместо да изливаме във форма, ще направим цялото нещо като дубайски шоколаден сандвич и ще използваме 2 вече готови шоколада и ще го излеем крема между тях и после ще запечатаме отстрани. Сега, съставките ще ви изпиша поред. Сега, като за начало, купил съм 2 шоколада, няма много голямо значение какви са, важното е да са с размера, който искате. Аз съм взел лин шоколади поради 2 причини. Първата, че просто ги харесвам, и втората е, че са тънки и имат голяма площ, точно така, както ни дава на нас в момента. Така че това е нещото, ефекта, който търсим. Сега, естествено ни трябва кадиф, за къде сме без него, естествено там турски магазини и проче, няма го на други места явно. Сега, за това нещо ще ви обясня. Значи, имаме 2 бурканчета, или както бабя ми вика бурканченца, обожавам я тази дума. Но, важното е, че ще забележите, че много от нещата, които ползвам в тези видеа, са на Better, което е марка на фирмата Smart Organic. Това е просто защото ги подкрепям като фирма, защото имат хубави неща и аз се възползвам от тях, така че да, не е спонсорирано, но все пак линкче за тях ще има долу в описанието, защото защо не? Да, просто ютубърите правят всякакви такива спонсорирани неща и аз исках да се изкарам малко по така, защото честно казано това видео е спонсорирано от мен. Добре, всъщност не казах какво са. Сега, това е течен шоколад, използвам го защото е по-гъст и по-лесно ще го намажа, за да запечатам, когато правим сандвича, тези частите отстрани да ги запечатам. Това е естествено пистачо кремът, който между другото наистина мирише много на шанфастък. Усеща се, нали, от какво е направен. Като за начало, моят кадиф, ако не се лъжа, е изпечен. Това ми да. Да, изпеченият кадиф е нещото, което е най-хубаво да имате, защото иначе трябва да го нещо между печете и пържите. И също, все пак правя специално готварско видео, така че няма как да изпусна възможността да се наконтя с някой готин аутфит. Добре. Това беше много smooth transition. Да, имам си аутфит. Тази шапка, пише ми името на нея даже. Сам си го написах с маркер, като бях на 7.
Никога повече няма да казваме тази шега отново. Не съм ли готин, де? Сигурно трябва да съм. Иначе нямаше да гледате видеото. Или канала. Или мен. Или който и да е друг. Живота е гаден. Anyways. Добре, сега като имаме подходящ аутфит, сега тава ни кадив. Моя е една топчица, което е удобно. Защото мога да взема една топчица и да знам, че това количество е файн. Сега, на който не му е печен, направо да го изпържи така хардкор, да го изпече. В моя случай просто мога да го лекичко да го запека с масълце. Обаче трябва да го натрушите първо, което може и да е, може и да не е най-трудната работа на света. Накълцваме го така много деликатно, за да може всичко да е точно. Обаче отнема време и хвърчи навсякъде, което не е перфектното нещо. Гадост. За такива случаи си имам специален трик и му викам, ако ще бъде цапащо, ще бъде в контролирана среда. Така че в момента съсипваме целият живот на този кадив, който мира в мъки. Да, може би малко прекалено ситно става, но не знам, честно казано не съм специалист по тези неща, пък и каквото и да е, ще го ям. Може би тук е момента да спомена, че и преди съм опитвал дубайски шоколад. По принцип, аз съм винаги срещу и против всякакви такива трендове, дето са в общи линии въздух под налягане в повечето случаи. Но конкретно този шоколад е, вкусен. Това е много по-трудно, отколкото трябва. Безценната есенция. Гледаме дали всеки да не стане изцяло на прав. Много плоско. Окей, добре, така. Много повече лайкит. Най-сетне мога да махна голямата кутия кадив и да сложа на страна. Защото е време за другата част. А именно това нещо трябва леко да се запече с масло. Как става това? С масло. Айде да. То ви дово. Тъй. Това не беше игра на думи, просто наистина ви тая масло. При мен идва момента, че е трудно човек да разбере дали готвя или правя скетч. В повечето случаи двете. Добре, сега пускаме котлона. Аз винаги готвя всичко на 5. Не знам защо, просто така съм си решил. Добре, сега това, което се случва е, че разбъркам чудесиката и накрая от това трябва да стане нещо, което се яде. Да се надяваме. Така, след таймлапса, който всъщност беше правен в продължение на 16 минути, а за вас отне много по-малко време, имаме този приятно златист цвят, който целим. Сега ще го оставя малко да поистине, преди да го умешаме с пистачото, за да може да получи тази своя прочута текстура и визия и започваме с интересната шоколадена част. След още 10-20 минутки вече мисля, че това нещо е поистинало. Може ли съвсем леко да съм предобрил работата? Една идея
по-кафеникаво е, а не толкова златисто, но мисля, че ще свърши работа. Според мен това важи естествено на времето, което прекарва на огня и количеството масло, което използвате. Но в случая това не трябва да ни тревожи и можем да минем към следващият стадий, именно разопаковането на шоколада. Защото ако не ме е бивало много с нещата. И тия хора се размислили, не да се отваря лесно, не си тук малка работичковете. Като един препориране на хората, не знам как ми добавя. Важното е, че имаме нашите две шоколадени части, които да бъдат, ако мога да се изразя, сандвичовани. Тук монтажист, моля, добави от тези клишираните барабани и изкуствения смях. Благодаря. Да. Чудно. Сега е време по стара самурайска традиция да отстраним фолиото от шоколада. И да, вижте, много съм печен, даже тези не ги виждате. Успях да материализирам даже и хартийка, по принцип можеше и чиника, обаче нямаме бюджет за това. Единственият проблем е, че и двете ми шоколадови филийки имат така, леко са начупени в едни части. Но това не е проблем, ще ги нагрея леко и ще ги залепя. Все пак това е риск при тънкия шоколад, така че трябва и вие да сте внимателни, когато правите такива операции. Така, в момента правя една много хитра тактика. Допирам шоколада ето така до ръба на тигана, който все още е загрят. И разтапям малки части от шоколада по този начин, като създавам един полутечен слой, който после в хладилник, например, лесно ще се залепи за остатъка от шоколада и да се надяваме това ще го регенерира по-своему. Докато чакаме шоколадът магически да се регенерира с помощта на охладителните течности в хладилника, ще започнем с смесването на едни от най-важните ни съставки, за да направим шоколада дубайски, а не просто шоколад. Веднага замириса на шамфастък. Взимаме количество. Сега, тук има леко отаяване, като отгоре се избива мазнината на самите ядки, така знаете, че е истински тахан. А отдолу е една идея по-гъстичко. Сега ги смесвам заедно, двата слоя. Загребвам така доста щедро количество и започвам да разплёквам тук. Сега, именно защото в него няма боя, не е отровно зелено, както понякога изглеждат други кремове от шамфастък, което не ги прави смъртоносни, просто не мисля, че е необходимо да се добави боя, защото честно казано няма да го гледате толкова шоколада, колкото ще го ядете. Мое мнение лично, но започвам постепенно да смесвам, като не трябва да остават парченца кадаи, в които да не са си смесени с шамфастък. И съответно не трябва да остава и шамфастък, който да си няма кадаи. Сега, със сигурност, ако пропорциите не са перфектни, може би едното от двете ще бъде малко повече, но това е защото не съм ползвал това решение, за да определя пропорциите на кадаифа и крема. Много ще ми извинявате. Леонардо да Винчи ще ме убие, както и госпожата ми по математика, но какво да се прави, живота е хубав, моето нещо е смесено вече. Сега естествено трябва да си прецените какви да са ви количествата на тази смеса, защото ако са ви по-малки шоколадчетата, ще трябва да направите вашия добавки шоколад на пълна сандвич доста по-висок, което може би не е най-желаният резултат, но добре, гъсто е, зелено е, прилича на нещо, което не би било вкусно, но мирише изключително вкусно и най-вероятно е. Така, връщаме нашия
шоколад от хладилника и той не се е регенерирал особено. Малко разочароващо. Но добрата новина е, че това е гъсто, така че няма да пропуска през слоевете на шоколада. Даже може би ще ги обърна, да, за да мажем върху равната част. Важното е да си установите един периметър по страните, който да не покривате с крема. Нали, тази смес, не знам как точно да я наричам, честно казано, но не го покривайте цялото. Трябва да има някакво отстояние, малко или много, за да можете после да завършите с слой от някакъв разтопен шоколад, който слой да ви послужи като запечатване от външната страна. Така, остървам хубаво всичко. Може би е една идея малко повече, отколкото ми трябва, но като цяло не твърде зле. Можем да си позволим такава ситуация като сегашната. Само ми дава минутка да го разпределя една идея малко по-равномерно. Така че с вас ще се видим, когато съм направил това, доколкото мога. Все пак аз съм готвач, комедиант, ютубър, геймър и всички такива неща. Включително и монтажист и оператор и всичко, което можете да сетите. Не съм от Елисавета Вазова, така че да, ще трябва да го преживеете. Стигнах до решението все пак да помня творението си. И само по себе си не е сладко, но шоколада ще му добави сладост. Въпреки всичко може да поръсите с малко количество захар. Така, тъй като моята захар е в другата стая, ме мързи да ходя да я взимам, ще ползвам заместител на захарта, който е от форми. Както виждате, в това състояние изглежда доста по-атрактивно. Но нали, кой съм аз да съдя. Сега всъщност тръгнах да взимам горната част, но не трябва да избързваме. Първо, мисля по стените да сложим този друг шоколад. За целта си взимам, това ще отстраня, си имам една малка лъжичка, отварям смело и ето вижте за какво ви говоря. Гъст е. Перфектен за моите звърли зли кулинарни планове. Мухахаха. Сега тук трябва да си включа пръст, като всеки истински, щях да кажа художник, като всеки истински сладкар. Все пак няма успешни изделия без човек да си изцепа ръцете, така е казал Мечо Пур. Чухте ли бе, Мечо Пур винаги е прав. Впрочем, този шоколад, който слагам сега е с нещо като портокал. Да, точно, с портокал е. Той си мирише да е на портокал. Тъй че да, доста интересно. Аз по принцип не съм винаги бил най-големия фен на някакви шоколадени неща, които да са с портокал в тях. Даже не знам точно защо не ми харесва. Но в случая ще свърши работа. Нали, стига да не е твърде нахално. Пък и ще мога в заглавието да сложа хаштаг дубайски шоколад с хаштаг сандвич, с хаштаг шоколад, с хаштаг портокал и всякакви такива хаштагове, така че всички ще бъдат много доволни и всички ще гледат видеото, дори да си нямат какъвто и да е хабер от какво по дяволите правя в момента. Плиз, хора, ударете лайка, за да се изяде. Така. Слагаме великата горна част. Слагаме как са, така. Тези парчета. Нищо де, те са Франкенщайн парчетата. Не им обръщайте внимание, не са важни. Това, което правя в момента е да използвам този нож, за да разстилам шоколада, така че наистина да го направя като стена.
Сега, той е гъст, но не е достатъчно гъст, за да седи така за винаги. Плюс това не е достатъчно надежден, за да държи цялото нещо цяло. Но е достатъчно гъст, че да не изпада, докато аз пренеса тази божествена конструкция до хладилника. Или в моя случай даже може би ще бъде по-скоро камерата, за да може цялото нещо да се получи. По принцип би могло, има потенциала да се получи добре, ако просто шоколадът ми не беше счупен. Не знам защо е. Явно когато съм го купувал се е случило нещо с него. Какво точно се е случило с него, можете да питате хората от T-Market, които зареждат рафтовете. Сега, хора, трябва да ме признаете като чист гений, защото взимам тази форма за лед и ще я използвам, ще я използвам като основа, която да поддържа тази конструкция. Тук виси нещо, което не ни трябва. Така. Просто бавно мога да извлача цялата инсталация върху формата за лед и тя ще престои в този си вид в хладилника. Ето така изглежда. Много красиво. Ако игнорирате тази част, е топа на топовете. Както винаги, всичко, което излиза от Alex Works Viral е само първо качество. Естествено. Нормално бих ви казал колко време трябва да престои нещото в хладилника, но тъй като аз никога не съм го правил, няма как да знам, но проверих и би трябвало 2 часа да са достатъчни, въпреки че мисля, че по-малко също ще свърши добра работа. Еми хора, добре, ще се видим след 2 часа или по-малко. Ето, имаме този резултат 2 часа по-късно. И обаче тия добавите много лесни рецепти правили, бе. Ето го финалния резултат. Изглежда много апетитно и така и мирише. Тук малко парченце кариф. Но иначе всичко е много добре изглеждащо без тази част. Така ще покрием. Всичко е топ. Ето го резултатът ни. Да, след като е била в хладилника по-сладко самия шоколад малко. Усеща се портокала от моите гениални стени. Хопка си. Харесва ми много. Хубаво съм го направил. Тези неща по принцип са си комбинация за диабет, ако питате мен. Този е максимално с малко прекалено сладки неща. Според мен добра идея. И също е идейно место да издивате шоколада, защото не губите по формите шоколад. Не губите нищо, е по-мързеливо. Доволен съм. Въпреки че нормалният е безбожно скъп, така че правете си сами.